Ела да кажеш колко пари открадва от Бургас, докато беше председател на общинския съвет. Защо снимате чипката на олигарха? Кажете, защо? Ела да кажеш какви пари купи този чип? Българската партия, господин Сидеров, защо? С какви пари накупи имоти, които си купил в Слънчев бряг, Малко Търново, Бургас? Защо се криеш като лугер, Валери? Ела да кажеш тук. Ела да кажеш колко фалшиви документи подправи. Ела ако ти пука, заповядай. Не се кри като мишка! Признай се за тази сделка! Признай се! Аз съм не! Но не да те познавам, човека! Ей, тука се! Снимай камерата! Чува се, но! Снимай камерата, къде живее! Това се разъмнощна с това! Това си идиотна! Дали ме като по тераста! Отива ли такова поведение на един народен представ? Не, въобще не отива, затова ти казвам. Просто... Няма какво повече да ти кажа. Ами този случай, специално в момента, това е смешно и, както казах, това е диагноза на ситуацията в България в момента. Значи стават някакви много смешни и жалки истории. Тук Волен се докара десетината човека, врекаха, уврекаха квартала и се тръгнаха. Нерегламентиран митинг се казва на това. Всъщност нищо особено. Не разкажеш, Валери! Защо провокирате обществено напрежение? Бургаската общественост! Колко пари открадва от бюджета? Казах му, че просто минавам от тук, живее тук. Той е човек и като партия, и като неен там такова. Нямам му никакво доверие, изобщо за мен не е никакъв ръководител с една дума. Да? Как ще определите това, което се случва тази вечер тук? Ненормални истории, какво да се безпокои тук без нищо хората. Неща да говоря, защото... Чува ли такова поведение на един народен представител? Отвратен съм от такива политици.